България чака прекалено дълго за пълноправно членство в Шенгенското пространство. Повече от 12 години ние се борим да станем истински европейци, защото двете крачки Шенген и еврозоната ще ни направят абсолютно пълноправни европейски граждани. Виждаме, че поради дискриминационното отношение към България и Румъния, бизнесът губи стотици милиони евро годишно. Ние чакаме по вътрешните европейски граници, туризма ни страда, логистиката ни страда, транспорта страда и крайно време е, след като сме изпълнили абсолютно всички изисквания, да не бъдем заложници на вътрешно-политическата обстановка, както в някои държави членки, както беше и с Австрия, както беше и с Нидерландия. Да, изборите в тези две държави членки преминаха и сега е крайно време да се вземе проевропейското решение и България и Румъния най-накрая да бъдат приети в Шенгенското пространство пълноправно. Сигналите, че Австрия променила решението, бяха от известно време. Още тук при изслушването на австрийския кандидат за комисар, господин Брунер, който ще отговаря за вътрешните работи и миграцията, той ясно заяви, че и България и Румъния са свършили страшно много работа. И е крайно време да бъдат приети и го заяви съвсем ясно на изслушването си на въпрос, който му зададох. Защото искахме да провокираме този отговор от човека, който ще отговаря за вътрешните работи и миграцията, където е основният проблем на тези две държави, опазването на външните граници и опазването на техните държави от нелегални мигранти. От тук нататък виждаме, че след срещата миналия петък на вътрешните министри на България, Румъния, Австрия и Унгария има такъв напредък, има такова политическо желание. Вече Унгария подготвя решението на съвета на 12 декември. Има сигнали от Нидерландия, че също е взето такова политическо решение, но за съжаление там трябва и формално решение на парламента на Нидерландия, което е още едно препятствие. Но се надявам, че дипломацията до край ще си свърши работата. Както виждате, днеска тук ще има дебат, с който се опитваме да още веднъж да дадем нужния знак от Европейския парламент, че най-накрая трябва да се приемат България и Румъния. Комисията също ясно застана зад тази наша позиция. Комисар Юва Йохансон присъстваше и на срещата на вътрешните министри. Имаме пълната поддръжка на Европейската комисия и от това, което чухме при изслушванията, се надявам, че и от новата Европейска комисия ще има пълна поддръжка въобще за свободното движение в Шенген. Трябва да направим нещо. За съжаление, вътрешно-политическата обстановка в България ни допринася да има по-положителен тласък. Знаем, че нашия проблем е в съвета. В момента нашите партньори искат да виждат на среща си държава с ясно управление, която да може да поема ясни ангажименти, защото виждаме съвместни екипи по външната граница, ще има епизодични проверки след приемането ни в сухопътния Шенген, който не е проблем, защото ние виждаме тук на френско-германската граница, примерно има по 10 полицейски коли, извънстващ извънреден контрол, който е главно основани на риска. Също така виждаме, че има и фейс контрол. Като видят някой малко по-мургав, спират колата. Явно такъв е профила на нелегалните мигранти, които преминават през тези граници. Така че това не е проблем. Виждаме, че не е проблем за над 12 европейски държави членки на Шенген, които въвеждат и са въвеждали контрола в течение на годините. Остава да покажем силна позиция на България. Вярно, след изборите нашите европейски партньори видяха коя е първата политическа сила. Те познават премиера Борисов много добре и той е символ на добре пазена най-тежка външна европейска граница. Аз си спомням много добре, когато в родния ми град Варна идваха в Евсиноград премиерите и президентите почти на всички европейски държави, плюс Ердоган, който също има много важна роля Турция в опазването на външната европейска граница. Показвали сме се, че можем да пазим границата и почти с нулева пропускливост. През последната една година се направи много и от гранична полиция от МВР да затегне контрола по българо-турската граница. Успешно
от това, което съдя по намаление трафик и това, което отчитат нашите партньори за преминали през България, така че няма пречки на 12-ти ние да не получим единодушно решение от държавите членки да влезем от 1 януари в сухопътния Шенген. Един въпрос уточняваш във връзка с това, което сега казахте накрая. Има ли някакъв минимален риск с оглед на гласуването в Румъния, по-скоро резултатите, тъй като балотажа все пак е на 9 декември? Има ли някаква хипотетична възможност нещо това да по някакъв начин да окаже влияние на съвета на 12 декември? За съжаление, всичко има вероятност да окаже влияние. Аз така не съм много доволен от това, че румънските власти биха камбаната много рано, защото това не е добре обикновено за приемането на тези решения, но с оглед на изборите, които бяха в тази неделя, похвали се румънския премиер. Едва ли не каза, че всичко е предизвестено, докато ние имаме още поне 2 седмици да се работи, така че да няма проблем при вземането на това решение в съвета. Преговорите вървят все още, уточняват се и съвместните екипи, и как ще протичат проверките, и как ще се реагира, когато се залавят големи групи мигранти, как ще се осъществява връщането им. Знаете, предстои да влезе и в сила пакта за миграцията, 5 регламента, които ще дадат много по-добри инструменти за справяне с нелегалната миграция, но всичко това трябва да се договаря между специалистите и то всичко това става добре, когато няма политическо влияние и няма натиск, ама това да стане сега веднага, преди да са свършили преговорите, така че аз не смятам, че това ще е отрешаващо значение за приемането на решението, защото все пак Австрия изрази мнение. Мисля, че и парламентарните избори в Румъния са важни, но по-важното е мерките, които са се договорили вътрешните министри, и се надявам политическото говорене този път да не създаде такава обстановка в двете държави, в Нидерландия и в Австрия, така че да има отрицателна реакция към приемането на България и Румъния. Тежка е ситуацията, знаете. Крайно десните в тези две държави имат силни политически позиции, използва се темата за миграцията много популистки. Не трябва да оставяме да наделява популизма. Има си мерки, вземат се, те са видими, видими са и резултатите. Ние, пак казах, 12 години, откакто сме изпълнили абсолютно всички изисквания за Шенген, използваме шенгенската информационна система, визовата информационна система, ще издаваме и шенгенски електронни визи съвсем скоро. Така че не трябва да оставяме политическото говорене популистко да наделява в случая, а да оставим това, което е като изискване на закона. Изпълнили сме условията, да, съгласили сме се на допълнителни мерки, с цел да подобрим общата европейска сигурност.